приятели, отново е петък, ден на майстора и отново днешния майсторски контракоментар ще бъде с майстор Манол. Майстор Манол, да. Майстор, думата е твоя. Благодаря, майстор Генов. Уважаеми зрители, слушатели и консуматори на контракоментара на Асен Генов, за съжаление отново е Манол Глишев, тъй като все още нямам профили във Facebook, разчитам само на страница и фен група. Каква забележителна ситуация е това в нашата странна държава. Искам да започна с нещо много весело, нещо, което ме забавлява от ден бана сам. Може би някои от вас ще си спомнят за дребната, симпатична, приятна ситуация с Софийското Ларго. Всъщност това е една от причините, поради които днеска безпокоих Асен. Извинявай за безпокойството, Асене. Просто като научих за това нещо и ми стана топло на гадната капиталистическа душа. Мен вземат радостни настроения, които споделям всяка вечер почти на своя радостен контракоментар. Ето, тъй като Асен е по-добър човек от мене, той споделя радостни вести, а аз злорадствам над хорското нещастие. В случая злорадствам над нещастието на бившия министър на културата господин Вежди Рашидов. Господин Рашидов, ако си спомняте, някога беше един от инициаторите на странното нещо, наречено реконструкция на историческото Ларго в центъра на София, близо до ЦУМ. Историческото Ларго е един провал от археологическа, естетическа и финансова гледна точка. Е, провал за всички, освен за тези, които захлебиха тогава. Включително и някои отговорни фактори от Министерството на културата, като такова. То се състои от три еднакво неуспешни части. Едната от тях е точно пред ЦУМ и представлява нещо като Дисниленд от Лего. Отвратително е. Другата част е това, заради което в момента съществува публичен интерес към дейността на господин Рашидов и на неговия наследник, господин Банов. Тъй като купола за краставици, който те издигнаха над подлеза между бившия партиен дом и ЦУМ и президентството, е особено неустойчив. Още преди няколко години се разправяше, че този плексигласов космически кораб се пука и не е особено стабилен, че вътре колоните подгизват, а ето че сега се търсят едни изчезнали пари. Третата част на Софийското Ларго се намира точно пред бившия хотел Шератон и представлява, за съжаление, неукрепена, неподдържана, не по никакъв начин не стопанисвана част от късно античен дворец, улица и малко площадче. Там се твърдеше, че е намерена късно антична монетарница, не знаем дали това е точно така, но във всеки случай, в момента за втората част от Ларгото се търси отговорност на Рашидов и Банов. Още на времето имах така съмнителното удоволствие да участвам в една комисия по установяване на добрата и лошата практика в работата по Ларгото и по ангажимента на Министерството на културата и на наети от Министерството на културата архитект Юлий Фърков и по несъстоятелната дейност на Института за национално недвижимо културно наследство, именно във връзка с това Ларго. Още тогава и аз и мои приятели, които също участваха в тази комисия, се опитахме някак да внушим на почитаемото министерство, че това, което то върши там, е истинско безобразие. И да, че да се крадат пари е хубаво, но не е много хубаво да се крадат така, щото да се унищожи един археологически обект. Не ни разбраха, обектът беше съсипан, каквото остана от него се досъсипва в момента. Онази част от него, която е под булевард Мария Луиза, така и не е експонирана пред публика, въпреки всички обещания да бъде експонирано. И в момента се търси отговорността на Банов и Рашидов. Информирайте се за новината, тя е изключително занимателна и забавна. Включително тайма спор между министерството и фирмата, която то си е наело да свърши една не много качествена работа. Не казвам, че съм голям фен на Елена Йончева, жената, която извършва това настоящо разследване. Най-вероятно тя има свои и до някъде, може би, кой знае, не чисто журналистически, корисни подбуди да върши това, което върши. Тя също не е светица. Но най-вероятно това, което тя изнамира, това, което тя изважда по адрес на Рашидов и Банов, съвсем не е лъжа. Особено смешно е, че един от там коалиционните партньори и доскоро заместник министър-председател Валери Симеонов каза: сигурен съм, че Йончева лъже, а после каза: не съм сигурен дали тя казва истината. Усещате, дами и господа, има разлика между двете твърдения. Та това е забавната част от моето днешно експозе във вид на контракоментар. Особено забавно ми е то, защото Рашидов много често обичаше да казва: ех, те глишевците, нали, се сипват едни хубави планове, Ларгото е толкова хубаво, ами не е хубаво, графа е толкова хубав, ами не е хубав и не е и готов, нищо, че сега вали дъжд, нали, там кал вече почва да избива, плочките се разместват.
каквото име ларгото на гербаджиите, дами и господа, такова име и графчето, такова име и площадчето пред Свети Александър, преди пред Свети Седмочисленици. Нищо не вършат като хора. Но да оставим приятната тема. Да минем на нещо малко по-сериозно, на все някой не възразяваш. Не, изобщо не. Малко по-сериозното е, че май се излезе истина, че имаме министър-председател, който се опитва да стане президент, за да се пенсионира щастливо. След това, но имаме президент, който се опитва да стане или министър-председател, или нещо като диктатор. Много странно. Нещо свети удобно зад мене, уважаеми зрители. Не знам какво е то. Спря. Прекрасно, вече не свети. Настъпи мрака и можем да си говорим за президент и министър-председател. Та нашия почитаем президент Радев много хубаво прави, и той като една Елена Йончева, че изобличава правителството във всякаква несъстоятелна дейност. Господин президентът преди няколко дена даде една реч, една пресконференция, в която едва ли не дава отчет със своята дейност като президент, а също схули правителството. Нещо, за което не мога да бъда много против него, тъй като да се хули това правителство е дейност богоугодна, смислена и благородна. Проблемът е, че ако има нещо още по-чудовищно от сегашното чудовищно правителство, то това е нашия съвършенно чудовищен президент. Да не дава Господ, този мръсен комуняга, да стане някой ден министър-председател или диктатор. Защото ако Бойко Борисов с наистина демографската криза, която продължава и се засилва под негово управление, с галопиращата корупция, която е ежедневие за прекрасната България, както свидетелства и дейността на Министерството на културата и други министерства, с цялата си некадърност, безочие и унищожение на институции, да речем, като БДЖ, например, и като други подобни държавни пера, този наш отвратителен министър-председател няма да може да бъде една десета толкова отвратителен, колкото би бил Радев. Внимавайте, граждани. Внимавайте, мои съграждани. Радев ще се опита да измести Борисов. Не е изключено, за съжаление, дори да успее, защото Борисов наистина е крайно нелеп. Борисов трябва да бъде разкаран на всяка цена. Само че на още по-всяка цена не трябва да бъде заместен от Радев. Та да не кажете, че не сте били предупредени. Има други анализатори, много по-задълбочени, по-смислени от мене, които говорят по тая тема. Можете да чуете по този въпрос, например, господин Калин Манолов, който говори така малко с апломб, нали, че Радев бил готвил преврат. Не знам дали това е точно така, но във всеки случай готви едно блестящо бъдеще за себе си. А блестящото бъдеще за Радев няма да е блестящо за България. Общо взето, частното ми схващане е, че Радев и Борисов трябва да делят една килия, може би заедно с Доган и с Цацаров. Но това са други теми. А сега да минем пак на една приятна тема. Да приключим, както се казва, на позитивна вълна, уважаеми консуматори на контракоментара. Имам удоволствието да участвам в един граждански процес по отхвърляне на сегашното българско статукво. Критично съм настроен към българските власти, както виждате, все ми е тая точно коя от тях ще коментирам в негативен план, защото те всички, за съжаление, го заслужават. Покрай тая моя дейност ми се е случило да бъда руган, арестуван, съден, но никога осъждан. Даже напротив, оказа се, че с моите приятели успяхме на няколко пъти да докажем своята невинност, да спечелим редица дела. Случило се прокуратурата да обжалва нашите съдебни победи. Случва се ние да обжалваме присъди, които да речем са срещу нас оправдателни, обаче някакси не ни харесва достатъчно изисканата формулировка на съдията. Защото наистина смятам и себе си и приятелите си не само за невинни хора, но и за честни граждани, които изпълняват дълга си. Някой ще каже суросоиди. Не го казвам. Не ме интересуват мнението на глупаците. Това, което ме интересува е, че минаваме в една вече следваща фаза на своята дейност. След като всички заповеди за арест, които са издавани срещу нас, бяха успешно оспорени и отхвърлени, след като спечелихме и аз и моите приятели делата срещу нас, ние можем да съдим СДВР, можем да съдим МВР, понякога можем да съдим и прокуратура. Правим го. Ще продължим да го правим. Винаги, когато един човек бъде атакуван от държавната машина, пардон, от псевдодържавната машина в България, от тази бивша и може би предстояща диктатура, която имаме вместо държава, то неговото съдене, неговият тормоза срещу този човек, който и да е този човек, бива шумно прогласен.
И после, дори когато човек осъди държавата, той не може да разгласи толкова широко факта, че не е бил осъден. Дори той да стигне до Европейския съд по правата на човека, в крайна сметка широката публика не научава това, което е трябвало да научи, а именно, че държавата, псевдодържавата, пак се е изложила. Че институциите пак са се опитали да потиснат някой свободен гражданин и не са успели. И че действат против законите си, против Конституцията, дори макар че тя отдавна не действа. Точно заради това не действа тя. И ето това в момента правя и аз и моите приятели. Започваме да съдим държавата. Защото сме бивали арестувани, бивали сме сплашвани. Включително сегашният министър на вътрешните работи, Маринов, е заявявал, че сме опасни престъпници. Той тогава не беше министър. Включително тогавашната шефка на Народното събрание, сега министър на правосъдието, изпод чиято грижа бягат затворници. От тази дама, госпожа Цачева, другарката Цачева, е казал, че ще бъдем преследвани с цялата строгост на закона. Госпожа Доматова. Е, да видим срещу кого е закона. Закона е за истината. Закона е за справедливостта и честа на гражданите. Нали така? Аре да видим, какво оцеляло от закона в тази недържава България? Може би пък, моето говорене против властите може и да се смекчи, ако се спечеля делата още веднъж. Може и да не се смекчи, защото изобщо не е трябвало да има такива дела. Защото дори да си спечеля делата, в крайна сметка парите, които ще ми се полагат, ще са взети от държавния бюджет, а не от отговорните лица, не например от Цацаров, който е виновен за това хора като мене да бъдат тормозени. Мислете, граждани, това са вашите пари, това са моите пари, това са данъчните ни пари. Мислете дали си струва да плащате данъците на тия държавни, псевдодържавни институции, които най-накрая свършат в джобовете на ушким суросоиди като мен. Мислете дали трябва да плащате на Цацаров да плаши гаргите. Благодаря ти, Асен. И аз благодаря. Трябва да се коригирам. Днес не е петък, днес е четвъртък. Утре е петък. Септември ще бъде май. Петък ще бъде петък. Събота ще бъде понеделник. Много ти благодаря за този днешен проектопетъчен контракоментар. Само един бъз последен въпрос. Слушам. Ще съдите държавата за това, че сте били неправомерно арестувани. И съдени, и тормозени, и то няколко пъти, да, че сме убивали наричани престъпници. Пожелавам ви успех, ще следя с интерес развитието на нещата. Мерси.